Някой ден и кръговрат. Всичко това е осъществено благодарение на професионализма и подкрепата на композитора Пламен Петков, мой приятел. Радвам се, гордея се, че ми е приятел. Подкрепата също на поета Александър Петров, мой приятел. Радвам се, че ми е приятел. Аранжимент Ивайло Кънев и смесване Камен Танев. Общият начин на мислене и дългогодишното му приятелство пораждат идеята за нови песни и от тях да създадат един албум по музика на Пламен Петков. Искам от все сърце да им пожелая успехи, творческо щастие и дълголетие. А сега те са на сцената. Всички. Някой ден ще отворя вратата, без да знам кой ще бъде зад нея. Някой ден самотата, вятъра може би ще отвее. Сънувах съм през нощта и си спомням, че в него сме двама. Сън, като на сън аз вървя през света, в който сънища няма. Сънувах съм през нощта и си спомням, че в него сме двама. Сън, като на сън аз вървя през света, в който сънища няма. Някой ден, вероятно случайно, някой ден ще се срещнем на живо. Някой ден, след години навярно, някой ден пак ще бъда щастлива. Сънувах съм през нощта и си спомням, че в него сме двама. Като на сън аз вървя през света, в който сънища няма. Сънувах съм през нощта и си спомням, че в него сме двама. Като на сън аз вървя през света, в който сънища няма. Някой ден, като в приказка стара, с хубав край моят сън ще приключи. Някой ден, просто лист в календара. Някой ден, нещо знам, ще се случи. Сънувах съм през нощта и си спомням, че в него сме двама. Сън, като на сън аз вървя през света, в който сънища няма. Сънувах съм през нощта и си спомням, че в него сме двама. Сън, като на сън аз вървя през света, в който сънища няма. Някой ден